сега ще продължим предаването, както им обещахме, а именно с любимата ни рубрика «Животът на село», скъпи приятели. Сега отиваме в едно голямо село в Огражден планина. То се казва Къвракирово. За разлика от много други, то е много така голямо и добре населено, не е изоставено. Българи и роми живеят заедно там, поне на пръв поглед много добре си живеят заедно. Как преминава ежедневието им и дали се спогаждат, ще разберете в следващите минути. Кога е това село и какви хора живеят тук? Това беше едно време, се казваше Урманово. Знам, да. След това, през то Дружихова система, стана Къвракирово. Симеон Къвракиров. Ако помните Симеон Къвракиров. Един български деец, комунистически. Да, точно да. Така. Това е на площадо. На площадо е паметника. Как живеете днес тук, хора? Това съм дошла да ви попитам вас. Абе каже, средно живеем. Не мога да се похвалим много добре. И много зле. И така и така сме. Не можеш да плачеш. И така и така. Пенсията да не увличат, много ги е добре. Много. Добре си вие на село иначе. Имаме си всичко. Козици гледаме, кокошките гледаме, пръстенците се гледаме. Дома си садим пиперки, домати, всичко си садиме. Само кой не може да се си купува на магазин. Младите хора всички избегаха. Само останахме ние старите, дъртовите, защото не може да работим. И не може да гледаме даже. Това е най-голямата грешка на държавата. Нашите управници за них гледат, за нас не. Вият се улиците в Къвракирово, с хлапетата, тичащи между къщите и каручките, пренасещи дърва към зейналите печки. И зад завоите току-що изкочи някое детенце или млада невеста любопитно ще надникне. Идват, събират се, уважаеми зрители, хората са чули явно, че са тук. Местния парламент, ако ме питате мен, ето всеки ще си каже каквото има да си казва. Казаха ми, че тук е, това е селото на зурнаджиите, тук правят зурните. Да. Как се разбираме? Ние имаме тук... Ние ги казваме цигане, мълцесвото. Да. Така се мина. Урмани, така. И обаче има зурни. Имат много зурни. Как изглежда живота на село толкова високо, откъдето го гледаш ти? Ами тук от високо, както го гледа, много е зле. Хората много се мъчат с каручи, с магарета, с мулета и трудно преживяват. Продават зеле, марува, кромити си, с това нещо преживяват. 21 век? Ами 21 век много зле. Ето не може сега говорим за средната работна заплата. С нощи гледах колко? 1000 и нещо, но не може сега аз да взимам 500 лева, а депутата да взима 4000 и да направим средната 1000 лева. Не ставаха така средната за работа заплата. Ходил ли си на кино, на театър наскоро? А, няма такова нещо, не. Не съм ходил на кино и на театър. А какво ви е забавлението тук? Освен да въртиш волана по цял ден и да движиш тая тежка машина, какво е твоето предизвикателство в този живот? Нямам развлечение. Вече на време, като се прибера, гледам телевизия по кабелната и интернет така от време на време. И това е. Друго няма какво да забавление. И имам си едно малко внуче, с него си се забавлявам. За какво си мечтаеш? Да идеш в Париж, в Амстердам? Например, аз не съм ходил от късе съм мъжа, но съм ходил ни на море, ни никъде. А сега просто едно време, като ден ходих на море. Обаче сега, понеже парите не стигат и не могат семейно да ходиш на море, както другите държави ходят на море. А тук не, България не става, не може. Ако можеш, би ли избрал да живееш някъде другаде?
тук като страна, като държава, България си е много и на централно место на Балканския полуостров, много хубава страна, много красива България, но всичко от недоимъка, от... Вашия личен бунт какъв е? Не съм доволен като цяло за живота в България. От гледна точка на финансовото състояние на държавата и доходите на страна на хората. За това, което работят, много малко получават. Каврекирово се разполага в полите на огражден планина. Самото село е голямо, над 1500 души, с дълги, неприветливи улици, но с усмихнати хора, винаги готови на приказка да се хванат. И с готовност да разказват за местната гордост – зорната. Впрочем, тя е неизменна част от русалийските игри в Петричко, когато в поганите дни русалиите излизат да бродят по улиците. Минава край мен каручка и местните веднага ми предлагат да ме повозят и аз да видя какво е. Мира, браво Мира. Че ако трябва, ке ме кача, ке се разшетам и селото да видите. Е, това искам. Да видите в селото как е що е. Пайдончо даже ми казва, преди да седнеш, ще ти сложа пълтото. Например, да си купиш някакви хубави дрехи, обувки, да сложиш парфюм, да отидеш някъде. Маля, бъде, що мърсмем. Така, парфюм не го използваме. Като си сбръснеме, си измиеме, слагаме одеколон, слагаме нещо друго, малко да замирисаме на сладко на бабата. Здравей! Иначе всеки ден не употребявам парфюм. Аз не работам в някоя канцеларска работа да миришаме там на хубава миризма. Ние сме до полето, магарето, мулито, козичка, прасенце и така върви работа. Ако те взема, сега ти кажа, бай, как се казваш? Бай Георги. Бай Георги, айде сме в София, ще купим едно костюмче, една риска, ще ти взема друга баба и ще идем в София. А, баба да не си я дам. Не сме за баби ние. Работил съм сега по това време в Швейцария, в Германия. По-хубав, по-спокоен живот от цялата планета България няма, това трябва да го знаете. Най-спокойният живот е тук. Преди малко ваша колежка ми каза, ама ако ти дай ми един апартамент от София, ки дойш? Не от София, на центъра на Париж, да кажа, че ми дава теб един апартамент без пари. От Каврекирово не бегам. Това е. Каврекирово е номер едно. Това е. Най-хубавия, най-спокойният живот е на цяло. Село Каврекирово, уважаеми зрители. Голямо село в Петричко. Тук живеят и българи, и роми. На пръв поглед в добро съжителство, ние попаднахме случайно тук без очаквания, без никакво предубеждение и без никакво предупреждение. Чухме, че това е селото, където се произвеждат зорни, но тези музикални инструменти, ето, чувате ли ги? Почти във всяка къща може да се чуе тук зорната. Тези музикални инструменти не се произвеждат в заводи, а само специфични знания на определени майстори могат да произведат този инструмент. Искам да видя в тази къща, след като се чува зорна, сигурно някой може да ни обясни и да ни разкаже малко повече за това. Хайде да видим. А кой свири? Свекор ми. Свекор ми?
Айде да го видим, свекоро. Добър ден. Чухме зорна? Да, я тук ги настройваме. Настройвате, добър ден. Добър ден. Имаше майстор ги правя, па тези работи ние ще ги правим тук. Пискино дето е. Трябва да се поддържа с оливи, понеже то не дава влагата да го такова. И се ферментира, много добре се ферментира дървото. И се свире. Оле-ле, много силно! Леле, този пронизителен звук. Бях чувала, че е много пронизително свирата, ама как са ти ушите? Добре. Аз се оглушех от тях. Аз съм 50 години, имам стаж. Като майстор и тъпано, особено кога се свири, нали се напува тъпаните и они като чукат, всичко ми влиза вътре. И сега малко съм телефонист. Ама е от годините, не само това, ами от годините. От мен. Пази. Много мощна музика е тази. Много? Кому е нужно чак такова силно чудо? Не знам, той инструмент е най-старият инструмент от целия свят. Най-старият. Преди Христа е този инструмент направен. Преди Христа. Значи, по времето на Александър Македонски, те ги изкарат от Индия и ги влачат насам на такова робите и се разпространяват и остава едно семейство тук. Специално в това село. Чувала съм, че зорната най-хубаво свири на открито в планината. Да, разбира се, там е тихичко и ехото се разнесва и не пречи на никой. Много е приятно. Добре, ще ми позволите ли да ви помоля да отидем нагоре в планината, да изсвирите така, да ни напълните нямате души? Нямате проблеми, изобщо нямате проблеми. Ще се провлечаме и тръгваме. Кога казвате, готови сме. Такива са нашите срещи, уважаеми зрители. Затова при нас е винаги интересно, защото е спонтанно, първично и много човешко.